трябва да е това, което са описали в своето писмо. Тоест има институционално съгласие за този акт. Никой не възрази. И за мен това е много, много добър факт, така да кажа. Нищо по-добро няма от това да институциите да са на едно и също мнение. В краткосрочен план са проблемите на гарата, този гласък, който е сега. Сега, проблемите на гарата, аз не съм запознат първо с подробностите, но там си тече проверка, но проблемите на гарата сигурно са големи. Дайте така да ви отговоря по-нашироко. Но от този сблъсък видяхте, че маневриращ локомотив нито е на стрелка. Те са на един и същи коловоз. Чакайте дали използвам добрите термини, но на един и същи коловоз. Тук, не знам, тук по-скоро проблема е в това, че на машиниста, който прави маневрата, му е прилошало. Така че от този личен проблем аз не мога да заключа от частното към общото, че има на гарата проблеми. Сигурно има. Искаме да стане и гарата, и не само гарата, и всички инфраструктурни обекти да станат по-добри, но от конкретния частен проблем на управляващия локомотива да заключваме какви са проблемите на гарата, мисля си, че не е коректно. Ако искахте по-усилено присъствие на НАТО... После ще ви отговоря на вас, за да бъде редуваме. 38 милиона лева ги е поискал кмета на Карлово. Ние бяхме на честването на априлската епопея в Клисура. Разговарях с всичките кметове. Знам какви са техните искания и какви са проблемите. Надявам се си спомнете, че тези проблеми са от преди 2 години. Няма да се оправдавам отново с това, защото не е оправдание, че сме служебно правителство, е факт. Но само ще ви кажа, че конкретните отчети за изразходваните предишни 24 милиона са пристигнали на 28 май. Не сме 30 ли сме? Или 29? Да, на 28 май. На 28 май са пристигнали отчетите за предишните изразходвани средства. Областният управител трябва да изрази становище. Гарантирам ви, че в най-кратък срок Междуведомствената комисия ще се събере и ще отпусне възможните средства в рамките, пак казвам, на бюджета и на това, че ние сме служебно правителство, което е призвано да организира честни и прозрачни избори, но решаваме и други проблеми в рамките на своите възможности. А колко са възможните средства? Не мога конкретно да ви кажа. Това е въпрос вече на уточняване. 38 милиона няма как да отпуснем, това мога да ви гарантирам. Но възможно поне някакви средства, с които се разполага, ще бъдат отпуснати, могат да са спокойни. Поискахте по-засилено присъствие на НАТО в Черно море, заведохте турския посланник да види границите. Как ще коментирате вашето становище по тези въпроси? Какво е? Не, още турския посланник не съм го завел. Аз ще отидем заедно на граничния пункт Малко Търново, Дерекьой. По турска страна е Дерекьой. С идеята той да бъде съвсем в скоро време разширен пункта. С мисълта да бъдат синхронизирани действията, беше вечерашната ни среща с негово правоизходителство. И те изразиха също задоволство, че по такъв начин се действа, тъй като съгласете се, ако от едната страна има 4 ленти за обслужване на граничния пункт, от другата страна е една, то ефекта няма да е много голям, така че на 3 юни отиваме на пункт Малко Търново, Терекьой, и ще обсъдим какви са възможностите да бъдат синхронизирани лентите за обслужване. При всички случаи от българска страна ще бъде разширен пункт, това е сигурно, затова ще присъстват и представителите на митниците, на гранична полиция и съответно ресорните министри, които имат отношение по този въпрос. Същото се отнася, впрочем, и за... Ние обсъдихме и трите пункта, включително капитан Андреево КП Коле, който, както знаете, в момента е втория в света и най-голям в Европа граничен пункт, а предстои до 2 години да стане номер 1 в света по брой преминаващи пътници и стоки. А за засиленото присъствие на НАТО? За засиленото присъствие на НАТО? Присъствието на НАТО, аз не знам дали е засилено или ослабено, но въпросът е, че НАТО е отбранителен съюз, чието функции са точно отбрана, а не нападение. И във връзка с влошената
сигурност в, в региона и на източния фланг. Знаете от какво е влошена. Едва ли някой е необходимо сега да казвам. От, как я виждате? На Русия, от агресията на Русия срещу Украина е влошена ситуацията и в Черноморския регион, за съжаление. Нека да се съвсем така, да използвам последните ви думи. Президентът не беше в България по време на пролетната асамблея на НАТО. Прехвърчаха искри по отношение именно на позицията спрямо Украина. Нека и да перифразирам. Някакси се изсилва и правителството, и част от Народното събрание. Не съм чул такова. Момченца с водни пистолети. Не знам кои са те. Аз приличам ли на момченце? Това ще бъде добър комплимент, ако аз съм момченце. Воден пистолет, даже не воден, пластмасов беше, но също, може би, много отдавна съм си играл. Както и да е, не искам да влизам в конфронтация. Мисля, че най-добре отговори генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг, който каза, че НАТО няма никакви планове за участие в конфликта. Нещо повече. При срещата ни на четири очи, той каза, изкуството всъщност и целта е как, помагайки на Украина, да не въвлечем НАТО, забележете НАТО, защото президента реферира към член 5, нали? Каза, която идея от страните на НАТО, ако бъде нападната, ще бъде защитена от целия алианс. Това е, така е, ако бъде нападната, ще бъде защитена, но никой от страните членки на НАТО няма намерение да напада Русия. Така че това беше подчертано от генералния секретар Йенс Столтенберг и аз мисля, че аз нямам какво да допълна в това отношение. Не знам кой с какви пистолети си играл. А това, което се случва днес, цената на тока. 100% от 1 юни, каза Гебър. Имаше съмнение за това, че като минат изборите, няма да са само 2%. Кажете ни какво ще се случи. Ако Гебър са казали, че са 2%, аз какво да коментирам? Ние от своя страна, като изпълнителна власт, имаме своите решения. С министър Малинов от горе-долу месец поне си говорим по тази тема. В тази връзка е и днешно наше решение на Министерски съвет, което е свързано с фонда за сигурност на електронната система. Тъй като знаете, че там има един дефицит около 450 милиона. Взимаме решение как да бъде преодоляван във времето този дефицит, за да не се отрази на цената на тока. И щом като КЕВР са казали, че ще бъде в рамките на 2%, няма какво да я коментирам. Ние взимаме решения като изпълнителна власт, с които може да гарантираме КЕВР да вземе... Тоест, тези средства ще отидат на практика? Кои средства? Които казахте, че 450 милиона от фонда за... Ама те са отишли. Значи, те ги няма. Те ги няма в фонда за енергийна сигурност. Те са отишли. Въпросът е как да преструктурираме ние разходи във времето, така че да бъде преодолян този дефицит, за да не се отрази на цената на тока. И за сега намираме, както виждате, такива начини. Аз съм убеден, че и следващото. Като казвам, намираме, то не е само временно решение, колкото ние да извинявам се за израз, за да отбиеме номера, а това е, има стратегия и концепция, която сме обсъждали, както ви казах, с министър Малинов, така че могат да бъдат спокойни българските граждани да обобща. Няма да се промени цената на тока драстично, даже КЕВР е органа, който определя цена на тока, те са казали 2%. Сме на територията на Врачанска област, където се провежда едно символно за България събитие, походът по Злоти Околчица. Бюджетът на този поход не е актуализиран от десетина години. 135 000 лева е. Оказва се, че все повече участници се включват и въпреки инфлацията няма пари, тъй като държавата ги осигурява, областната администрация второстепенен разпоредител с бюджет. Какво може да се направи? Ще отидете ли при походниците днес? Да, днес, ако успея, за да не закъснеме за заседание на Министерски съвет, ще ги срещнем по пътя. Имаме такива намерения. А със сигурност ще отида при тях в неделя на Околчица. Това ви го гарантирам. Освен това, минавайки от тук, имаме добра новина от шефа на АЕЦ Козлодуй, който ще предостави, мисля, 65 000 лева за похода. Така че, ето така, в движение виждате, че се случват и много добри. Всъщност, не случайно господин Дък каза, че днес е слънчев ден. Един по-далечен мой, такъв, как да го нарека, колега,
Казвахте, че е добър ден за българската демокрация. Благодаря ви, колеги. Да, нека министъра да каже. Благодаря.